Чакай, какво има тук? Чакай, майко, мълчи си. Я седни там. Криско! Криско! Бабо, я виж тук какво има, бабо. Я виж тук, бабо, какво има. Нека да хванем. Добре. Браво. И после какво стана? Хубавител. Какво е ти? Баба, нали ти се сама и кера, бабо, баби. Ама това първо пишме парите и после хляба. Вече хлебчето добре го взима и... Първо хляба. Члена да гладим. Първо хлебчето. Може би да си Ай стига го такова и ти, бе. Я го пусни един, какво ще стане това. Той е малко. още не може. Я да видим той какво ще хване. Я го пусни, може да ходи. Води. Не, тя го пуска. Аз го пускам. Той Я да ви мисля. Не може. Нищо. Я ги прибери тия работи.